Държавата е готова да ти даде 1000 левове, ако се преместиш на село. Аз се преместих преди 4 години и на мен никой нищо не ми даде. Затова ми стана интересно и реших да проверя какво точно ще ти даде държавата, ако избереш да се преместиш в по-малко населено място. Здравейте! Аз съм Милена Брамова и сега ще ви сметна едни цифри, т.е. вече съм ги сметнала и ще ви кажа, доста интересно се получава и искам да видим дали ще си заслужава някакви пари, които могат да ви преместят целия живот и цялото семейство в по-малко населено място. Виждам, че има доста голям интерес в YouTube в целия свят от хората. Т.е. много се гледат видеа, които хора вече са се преместили на село, ремонтират някаква къща и вече водят по-прост живот. Това не е случайно. В днешно време наистина сме доста претоварени с информация, с работа и когато добавим и шума на големия град, непрестанния трафик и това, че шума не спира никога, особено ако живееш на шумен булевард, както аз живеех, тогава вече нервната ти система не може да се възстановява. Затова и хората вече се обръщат към по-простия живот, както и ние направихме. Само че при нас ние запазихме работните си места, нищо не се промени. Тази програма се казва Избирам България, компонент 2. Тя е програма, бенефициента е човешки ресурси, Агенцията по заетостта и бюджетът е 15 милиона евро. Целта е 1050 семейства да се финансират по тази програма. Ако в момента живеете в населено място над 50 хиляди души и решите да се преместите в такова с население под 50 хиляди души, т.е. град или село, няма значение, и става въпрос за намиране на нова работа обаче. Т.е. можете да работите и дистанционно, но работата трябва да е нова. Целта е да се населят отново по-малките населени места, защото ние когато се преместихме, никой не ни каза какви проблеми ще срещнем тук и те са огромни, точно заради обезлюдяването. Така че на мен тази програма ми харесва, но да видим какви са цифрите. Може да стигне до 10 000 евро самото финансиране при определени условия. Но тук да уточним, че не става въпрос за хора, които се връщат от чужбина. За тях програмата е друга и Избирам България, компонент 1. Тук става въпрос само за хора, живеещи в момента в България. Така че до 480 евро за преместване на покъщнина. Това е еднократно и се изисква документ, като може и със стара дата от 1 януари 2025 година. По 207,58 евро за настаняване до 12 месеца. Това е на месец сумата. Тоест трябва и да нямате собствено жилище в мястото, където ще се населявате. Също и наследствено такова. Тоест това прави до 2491 евро на месец. Но трябва и да започнеш работа там. Това е едно от важните условия. Транспорт до работното място. 4,09 евро за всеки отработен ден. Ако работата е дистанционна, отпада. Тоест 20 дни прави 81,80 евро месечно. 988 евро на година. Получавате помощ от Агенцията по заетостта. Може и да не си намирате сами работа. Може да получавате и субсидирана заетост до 12 месеца при някой работодател. И сега тук идват големите бонуси. Трябва да сте били на работа обаче 8 месеца и има и коефициенти допълнително за деца под 18 годишна възраст. За едно дете коефициентът е 1,1,
2 деца 1 и 2, 3 деца 1 и 3. Така че получават се бонусът до 6 брутни средни работни заплати. Тоест, ако да кажем средната брутна работна заплата е 1444 евро, то тогава вие ще получите бонус при едно дете 9530 и 40 цента, 10396 евро при 2 деца и при 3 и повече 11263 евро. Това са бонусите, които аз открих. Програмата ще бъде отворена с подробности за кандидатстване в септември. Сега септември 2026 година, така че ако има някаква промяна, аз ще направя допълнителен апдейт, т.е. допълнително видео, така че на мен ми се струва доста интересна тази програма. Кажете ми, вие бихте ли се възползвали само заради такава програма да преместите целия си живот? Да, разходите са много повече от това, но със сигурност е нещо. И ако примерно са ви съкратили от големия град и искате някакво предизвикателство, защо не да се преместите в по-малко населено място и да опитате как е живота в такова място. От началото е доста шоково. На мен ми трябваше доста време, за да свикна с някои неща, но пък предимствата от това, че всичко ти е на една ръка разстояние. Дори това, че аз обикалям постоянно от единия до другия град, за да си върша някаква работа, това не ме натоварва. Защото в единия град няма светофари, в другия има, но задръстването, т.е. няма такова. Така че всичко се случва много бързо. Не чакаш по опашки. Въпреки че в момента някакси според мен има повече хора в едното населено място, в което аз ходя, отколкото ако не е лято, защото хората от чужбина си идват. Въпреки това не чакаш повече от 15 минути в някакви институции. Или в повечето случаи влизаш веднага. Така че, единствено с лекарите. Лекарите е огромен проблем. За сега, като изключим личния лекар на детето и 2 пъти ми се наложи да ползвам спешна помощ, която беше потресаваща, но все пак е нещо. Така че, като се изключат лекарите, просто ги няма. Лекарите са в пенсионна или предпенсионна възраст и наистина трябва някакъв огромен стимул, според мен, който да накарат читави лекари да се върнат в малкото населено място и да си преместят цялата професия. Предизвикателно е, да, но чистия въздух, който дишаш през по-голямата част от времето, защото зимата няма какво да се лъжем, чистия въздух е мираж. Понеже хората се отопляват с някакви печки или нещо подобно, което гори. Дърва, въглища, пелети и така нататък. Тоест, ние се отопляваме на ток. Ние не замърсяваме въздух. И дори мисля, че е по-евтино да се отопляваш на ток, отколкото на дърва или нещо друго. Дори ако си сложиш соларни панели, не сме пробвали още, но може би ще се намали значително сметките за ток. Така че аз имам още стрес, който не мога да премахна това с паркирането. Тоест винаги се оглеждам дали е зона някъде или не. В
малките населени места няма зони, но примерно в областните градове има зони. Въпреки че не са над 50 хиляди души, има платена зона, но това не е проблем. Може да намерите и къде да паркирате без да плащате. Но в София пък там има плюс, че ти можеш да ползваш градския транспорт, но разстоянията са убийствени. Така че от една страна е по-лесно, от друга страна е много по-трудно, но това е тема за друго видео. Кажете ми какво мислите за тази мярка. Бихте ли се възползвали? Интересна ли вие? Напишете ми в коментар. Ще ми е много полезно и интересно. Аз съм Милена Брамова. До скоро!